Диков. Остава да видите. Николай Бареков дава първото си телевизионно интервю в качеството си на политик в Диков. Знае ли какво го чака? Знаеш ли какво те чака, Ники? Сашо, добър ден първо. Добър ден. По 10 кофи помия на ден, сигурно. То вече започна. Не знам. Е, 11 и 12 няма да се притесняваш новия казан, който очакваш да излее върху теб. Кажи ми първо поздравление. Дума в България, така че очаквам най-лошото. Yes. Първо поздравление, твое Ботев би Локомотив в матч, който завърши преди половин час. Поведе Ботев с 1-0, след това с човек по-малко направи 2-0. Тъй като аз съм за ферплея, както добре знаеш. Затова изчетох сумата и мали тук нещо не подготвил. Може малко театрално да получи. Това го забравяме. Това го забравяме. Забравяме слушалката. Супер, защото преди малко ти говореха нещо. Говореха ми нещо. А, така, забравяме слушалката. Тук ако мога да... Или, ай, тук отпъдаме отзад, няма да... Няма да мога. Да, да не се чува, защото имаше една телевизия, се чува на водещия, как мога. Не, няма какво да, да. Ако се чува, няма какво да. Колеги, още по-добре. Слушалката, за да не се чува. Още нищо, по-добре. Няма никакъв проблем. Коректното поведение. Изисква. Няма никакъв проблем. Аз обичам нещата да са ферплей. Да. Остани са едни служебни очила, една скъпа химикалка. Дойдох при теб за първото интервю. Така. Защото интервюто ще бъде неудобно. Познаваме се от много време, така. И съм сигурен, че ще дадеш всичко от себе си. Край. Ще опитам да оставите всичко от себе си. Веднага почваме с сряда 11-ти пресконференцията. Ти на пресконференцията обяви, че излизаш от ТВ7, че създаваш голям граждански медиен проект България без цензура. Само че малко след това дойде и първия гаф някакси. Ти обяви там, да, че Кошлуков ще бъде изпълнителен директор или че шеф на борда на директорите. Оказа се, обаче, че няколко часа по-късно, както добре знаеш, стана някакъв гаф. Мога ли да почна от самото начало? Кошлуков си подаде оставката. Така. Кошлуков работеше от самото начало по тези проекти. Той е председател на борда на директорите на компанията NoFrame и ако се заровиш в търговски регистр, ще видиш, че той беше основател на тази компания, дори жена ми имаше известен процент от компанията. Не, дай да подробности. Кажи ми, защо си подаде оставката Кошлуков? Кошлуков, като председател на борда на директорите, представляваше компанията в отношенията и към другите медии. Така. ТВ7, Нова телевизия, BTV, БНТ и така нататък. Това беше негово решение. Никога не съм обявявал обаче, че Кошлуков е част от моя проект. Никога. Той не е бил, аз казах, още в самото начало, за да не стане това недоразумение, че Кошлуков никога не е имал нищо общо с политически проекти или пък с медийния проект България без цензура. Той представи другите предавания. Защо си подаде оставката? Това е негов проблем. Не е мой. Аз не съм служител нито на NoFrame, нито на ТВ7. Не съм собственик, не съм управленец. Това не е въпрос към мен. Ти си шеф вече на NoFrame. Аз никога не съм бил шеф на NoFrame. Не, ти ми казваш, че ще ставаш шеф на NoFrame. Преди когато ти го виждах. Не съм казвал такова нещо. Казахте, че ще помагам да се управлява добре тази компания. Аз съм е създала тази компания. Но не съм вътре в оперативното ръководство. С ТВ7? Не. И Нюс? Е, все още по документи имам, разбира се. Нали знаеш, че процесът е много сложен. Аз съм член на два борда на директорите, изпълнителен директор на двете телевизии. Подал съм официално заявление до Allegro Capital. Имах разговор с тях в Лондон. Процесът е започнал. Той ще завърши в доста разумни срокове. Определени са и хората, които вече ще ме заместват там, така че нещата са нормални и върват в нормалните рамки, в нормалните граници, нормалното темпо. Ще има и нов шеф на новините, да го предвидим. Ще има доста промени, но те са на нива, които няма да разместят пластове в телевизия. Няма как да не си питал Кошлуков, защо напускаш? Не съм го питал, аз имах един разговор с него. Знам, че му е тежко. Той има и така, имаме разговори с други хора. Питайте го, аз мисля, че ще стане интересно интервю. Питай го. Ако поканиш Кошлуков. Разбира се, че го питах. Какво ти каза? Какво ми каза според теб? Ми не знам. Пусни да видим. Ако го имаш записано или пък кажи. Както тия на най-различни такива, които ги е страх, като Светлин Йовчев в лични причини. И той, като напуска тема, ние в лични причини. Значи, добре. Това е негово право. Нешка, що изкара на гърба на Нешка да помпаш някакъв имидж? Сашо, да. Правих няколко пъти уточнението. Така. Че този проект първо не е политически, той е медия. Okay. Проектът има за цел всички вие, журналисти, медии, политици, граждани, да чуем какво мислят българите. Окей, okay, ролята на Нешка. Нешка Робева в този проект е със своята музикално-артистична програма и нищо повече. Тя за мен е един пример. Аз съм се учил от нейния пример, защото преди 25 години в България говорихме за гласност.
за преустройство и за това да няма цензура, нали така? Точно така. Тя е един позитивен пример. Тя идва със своята музикално-артистична програма. И нищо повече никога не съм правил никакви внушения, както и самата нещо. Тя идва след като ти плащаш за 20 спектакъла, което е нормално. А има ли нещо лошо? Няма нищо. Аз като изпълнителен директор на TV7 не съм платил нито лев на нещо свързано с бизнес извън България. Дадахме пари за спорта, дадахме пари за музиката, четири сериала произведохме. Има ли нещо лошо в това? Нищо лошо няма, но просто да кажеш, ти плащаш на Нешка за 20 спектакъла, доколкото знам, тя ги изпълнява, става дума за чисто търговско отношение. Разбира се. Нямаше нищо общо с каузи. Аз мисля, че има кауза, има морал, има една плоскост. И тази плоскост, която Нешка споделя, и аз мисля, че тя го каза, е, че хората ще могат да говорят без цензура. Това е моето желание. И желанието на моя екип. Ти цензура говориш, че тръгваш на турне България без цензура, ми звучи доста, айде, най-меко казвам, претензиозно. Защо? И абсурдно. Защо? Ти цензура. Защо? Защото ти си цензур и както добре ти оприличи наскоро Люба Колезич, дори не си разрешил да ме покани мен в TV7. С Люба Колезич аз съм водил не повече от 2-3 разговора като директор на новините в телевизията. И мога да ти припомня случая с тебе. Люба дойде и каза, бе, какво ще покажеш да поканим Сашо Диков? Аз си казах следното. Люба, нямам нищо против, покани го. Но държа да ти кажа какво ще се случи. Канейки Сашо Диков в студиото, заяждайки се с него, правейки някакъв дебат, той е обречен да спечели. Защото ти си лъскавата дама, тунингованата водеща, с голямата заплата в хубавата телевизия, а Сашо идва от канал 3. И винаги ще има по-големи морални основания, спорейки с теб. А какво обясни да не кани Алексей Петров и някои други хора? Виж сега, за Алексей Петров не си спорил да съм говорил с Люба Колезич, Слави Бинев, ако не се лъжа, беше неен гост. Слави Бинев беше неен гост. Че си е забранявал. Слави Бинев беше неен гост. Това, което днес ми казва... За Алексей Петров, позицията на телевизията тогава, и това не е моята позиция, това беше редакционната позиция на телевизията, като директор на новините, аз ме изразявал не един път публично, мога да я повторя при тебе. Хора свързани с криминални дела, хора свързани с организираната престъпност, не могат да говорят без да им се опонира в студиото или най-малкото да имат някаква подготовка хората, които са готови да говорят с тях. Колко е абсурдно, че свидетелите срещу него говориха часове в вашия ефир без да им се опонира. Значи свидетеля, който топи Алексей Петров, добре дошъл в TV7, Алексей Петров без присъдата... Добре, приеми факта, ако Алексей Петров е проблем за теб, приемам тогава, че съм цензур, след като съм цензурил Алексей Петров. Ето казвам на хората, уважаеми зрители, на Сашо Диков, аз цензурирах Алексей Петров. Ма не само Алексей Петров, ти и мен си цензурирал. Как? По същия начин, не давайки друго да ме храни. Сашо, аз съм дал десетки интервюта при тебе и само ще припомна, че когато ти взривиха колата, аз бях първият журналист, който изпрати камера пред тебе и ти говори и даде интервю пред мен. Нали така? Точно така бе. Ти беше тогава. Аз ти давам думата. Ти не си разрешил на Люба Колезич да ме покани в нейното предаване. Просто я предупредих какви са рисковете за това, което тя ти готвиш. Не ме кари да избирам Люба. Не е там работата. Ще участваме в циркове. Аз съм готов до цирковете. Въпросът е, че ти, който си, как да ти кажа, един от символите, единствената мярка за промяна на позицията, за повратливост, за поръчкова журналистика, тръгваш на турне България без цензура. Ето това е... Сашо, аз от 10 години съм в това турне. Така. Аз съм единственият журналист, ако щеше политик, не рече, който е бил при хората. Те са имали възможност да говорят свободно по микрофона в жив ефир в продължение на десетки предавания. И в BTV, и в TV7. Така. Хората, обикновените хора, гражданите. Да, добре. Не приемам твоите квалификации, да ме наричаш поръчков журналист, това е твое право, разбира се. Аз не се приемам за такъв. По същата логика и аз мога да те нарича поръчков журналист. Естествено. За повратливостта. Ти мисля, че беше един от най-сериозните критици на Бойко Борисов като министър-председател. Така се мисля. Защо обърна палачинката, Сашо? Нито палачинка не съм обърнал. Защо твърдиш, че Бойко Борисов е добрият цар, който не е допускал грешки, а хората около него, Цветанов... Гледах твоето интервю с Бойко Борисов, то беше наистина жалко, последното ти интервю, в което ти му казваш: господин Борисов, защо не се отървете от лошия Цветан Цветанов? Той съсипа вашия рейтинг. Само че и как продължавам нататък. Вас ви свързват или престъпление, или много пари, за да не можеш да се отървеш от него. Това спестяваш. Цитирай до край.
Така че според тебе какво ги свързва Бойко Борисов и Цветан Цветанов? Престъпление ли много пари? Не мога да кажа. Добре, ти водил ли си неформални разговори с министри от неговото управление, Сашо? Водил съм. Какво ти казаха те? Какво да ми кажа? Казаха ли ти също, което ми разказваха и на мен? Не знам, са го спестили това нещо. Не знам какво си разказвам. И за практиките на това управление, за неговите практики. За взимането на пари, за открития рекет на бизнеса. Кога се събуди за тия всичките работи? И 4 години моли за задника. Извинявай, не е вярно. Това е точно вярно. Двете най-големи разследвания за управлението на Борисов са мои, под моята протекция. Кога? И веднага ти казвам. 2010 година за цената на лекарствата. Огнян Донев, за да го натопите, защото тогава имаше канският скандал. Сашо, поскъпнаха лекарствата в България при Бойко Борисов. Беше назначен. Виж, тази снимка е показателна. Виж как ме гледа Борисов. Отдолу. Въпросът беше за цената на всичко, за цената на всякакви Огнян Донев и Любо Павлов, да го натопите с измислените, неизмислените. Когато истината, истината е афирим за лекарства, браво. Да. Само, че всичко му е измислено за Любо Павлов по Лазурния бряг. Диляна Гайтанджиева направи това разследване. Той има 3 или 5 имота. Мисля, че тя доказа 3 имота на Лазурния бряг. Купени през такива компании, с каквито е боравил господин Плевнелия. Само, че говори, каква е връзката между Бойко Борисов и разследване срещу него. Ти правиш разследване, когато трябва да натопиш... Когато трябва да натопиш противници или удобни... Давам втори пример. Да. Втори пример. Да. Иво Прокопиев и Трайчо Трайко. Борисов беше предупреден с наше разследване, че цената на тока ще поскъпне, защото нищо не е направено през последните години, за да се нормализира цената от големите тецове. Той си затвори очите, остави Трайчо Трайков още известно време министър и го изгони чак когато разбра какво се случва. Това е цената на ток. В България цената на тока се е вдигнала благодарение на 3 правителства. Господин Иван Костов, който сега е част от реформаторския блок, подписва и ни договори. Добре, подписва и ни договори, с които гарантира и ни до високи цени на едни компании. Момент. Царя и Лидия Шулева продава ТРП-тата, помниш тогава, с основен съветник на тези сделки Иво Прокопиев, а следващото правителство в лицето на Трайчо Трайков и компания продължава тези добри, да ги наречем, практики. Ето, 4 правителства работят за едно нещо. За цената на тока. Губиш ефирно време, добре, знаеш, че те опиташ да... Това е ефирно време, което посвещаваме с теб на интересите на българските граждани. Защото, Сашо, пенсиите, цената на тока, ниските доходи, всичко това е следствие на едно, Сашо. На корупцията, на безхаберието на българските политици, продължение на 4 правителства. Тук съм съгласен. Само, че когато ти за вестник Ретро даваш интервю, в което кажеш как си се трогнал от беззъбите, 50-100 човека беззъби пенсионери, безпредни зъби в Добрич, и в същото време, ти, който ходиш в Сен-Тропе на почивка, виж колко абсурдно звучи. Сашо, аз преживях един много силен момент за себе си. Така? Преди около една година, когато тръгнах на поредното турне България, тогава то вече получи името България без цензура. Трябваха ми около няколко дни да се осъзная, това е стара снимка между другото от времето на BTV, така? Да се осъзная какво се е случило в страната. Когато видях тези хора без зъби, без дрехи, крайно обеднели, крайно маргинализирани, аз бях изненаден и бях в шок. Първи момент реших, че някой от моите продуценти, някой от екипа ми прави някаква скрита камера, нарочно привличаме такива хора по площадите с цел да стане някакъв сблъсък, някакъв катаклизъм. Не можах да спа. Повярвай ми, аз наистина няколко вечери подред не съм мигнал. Следващия момент разбрах, че всъщност ние сме се сринали. Че това, което ние сме усещали тук като някакви затруднения, нещо в бизнеса позакъсва, позадъхва се. Собствените ми родители, майка ми, тези хора по площадите ме накараха да се осъзная, че всъщност измеренията, бедствията на това управление и на тези преди него, за мен и за теб, са съизмерими с намаляване на някаква част от доходите. А за тези хора, това е края. Те са приключили. Няма как да си живее повече по този начин. Знаеш къде бях днес? Само да ти кажа. И Волен Сидоров не би го формулирал така. Не, Волен Сидоров сега. Я не спая една теза на реформаторския бог. Барете се много е Волен Сидоров. За Сен-Тропе кажи. Бил съм в Сен-Тропе един път в Кан, в компанията на жена ми. Кой плаща? Аз съм си платил сам. Дори сметката, която беше тогава от порядъка на реалната сметка, не онази измислената, която излезе 115 000 евро. Каква сметка? Къде пише там моето име?
Така, е, дори мои приятели имам. Направиха разследване, оказа се, че от някакъв подобен бар в Монако или не знам си къде, аз не съм ставал при живота си. Аз съм бил един път в Кан, като изпълнителен директор, да преговарям за нови продукции и в Сент-Тропе, в компанията на жена ми. В този гнусен материал, който беше написан, че съм бил в компанията на проститутки и така нататък, на заден план е жена ми с най-добрата ѝ приятелка. Но около теб са добре познати лица от българския бизнес. Да, един от тях беше заболекар от Пловдив, а другият Чочо Александров, така наречен олигарх, на който аз му платих сметката. Е, това е олигарха Чочо Александров. Ти му плащаш сметката в Сент-Тропе? Сметката беше 500 евро, мога да ги, си, позволявам си ги, извадил съм си ги от джоба и съм платил. Кой за България бе на Офреми ТВ 7, това не е някаква тайна. Кампанията е в рамките само на 2 месеца. В тези 2 месеца тази кампания ще има. Българите ще говорят свободно. Това е кампания, която... Разбира се, това е обща инвестиция. Ново време е компания, която работи с ТВ 7. ТВ 7 плаща на ново време. Ново време се разплаща на всички останали. Държа да кажа, че аз работя в тази кампания без хонорар. Приключвайки взаимоотношенията си с ТВ 7, от тук нататък аз търся нови предизвикателства. Кой плаща на ТВ 7? Така, по документи и де-факто, и де-юре, може да направим журналистическо разследване двамата с теб, ако искаш, да отидем заедно. Има един фонд, казва се Allegro Capital. Този фонд преди около една година, това съвпадна с моето влизане в телевизията. Мисля, че няма да е лошо да питаш... Чак до там да не се обиждаме. Да питаш господин Борисов, защо се наложи Allegro Capital да влиза като собственик в телевизията. Мисля, че получи интересен отговор. Или Цветан Василев, питай го. Покани го, питай го. Ето, тук може да седи на моя място. И Делян Пески и него съм го канил много пъти. Отказват ли ти? Отказват. Аз на тяхно място бих дошъл при теб. И никога не съм отказвал да седна, когато... Защо не отидах при Люба Колезич, разбира се? При нея ли отидах? Защото с Люба все още имаме емоции един друг. Имаме емоционална връзка, се взех от нова телевизия, тя 2 години работи под мое ръководство в ТВ 7, аз съм е пазил до голяма степен. Предполагам, няма да отречеш, че господин Цветан Василев наскоро, преди няколко месеца, е казал пред така публика и пред твое присъствие, така, нека да чуя какво е. Давам 20 милиона, получавам 5 милиона от реклама, нова телевизия дава 60 милиона не, за производство не. И връща 60 милиона от реклама. Искам 60 да дам, за да връщам поне да съм на нула. Този разговор, ако е водил господин Василев, го е водил в някаква друга среда и с други хора. Аз на такъв разговор не съм присъствал. Аз съм имал разговори с Allegro Capital, с моя борд на директорите, с който аз работих. Ти той е да приел кажа, бюджета че, на телевизията. Цветан Василев или корпоративна банка де-факто не издържа и не спонсорира телевизията, и субсидира. Веднага телевизията. Ти казвам, телевизията, момент, телевизията не е на печалба, телевизията инвестира немалко пари през последната една година. Те се възвърнаха под формата на рейтинги и резултати и шерове. Ние станахме сериозен конкурент. Изобщо да се е пълна, сериозен конкурент на нова телевизия на BTV. Днес рейтинга през деня, ти знаеш какъв е, по рейтинг сега е станал висок, когато аз влезнах в студиото след мача Ботев Локомотив. Нали знаеш? Много добре. Днес ТВ7 беше лидер в рейтингите. Това утре ще стане ясно, защото ти знаеш, че мачовете... Добре, знаеш, че до момента ТВ7 е абсолютно неуспешен проект. Не може с невъзвръщаеми инвестиции. Добре, знаеш. Това е проект, който е за телевизионния пазар, който тебе, Сашо, индиректно ти помогна от Канал 3 да дойдеш сега в новата телевизия. Благодаря на теб съм тук, признавам си. Казвал съм ти го и го казвай, така е факта. Какво каза? Бареков направи така, че в българския телевизионен пазар падна монопола, имаше монопол. Истински медиен монопол в България имаш. И той беше един вид картел между двете големи телевизии. Те имат право на това, те печелят добри пари. ТВ7 се намеси, разби този пазар. В момента Сашо Диков може да си потърси работа от няколко телевизии. Ти помниш много добре. Беше първият човек, който ме потърси, след като аз имах известно ембарго да се появявам по другите телевизии. Помниш, като директор на Канал 3, ти беше при мен и говорихме за общи проекти. Тогава, благодарение на отношенията между BTV и нова телевизия, и БНТ стана възможно, след моето тръгване оттам никой да не ме покани в един срок, в който ембаргото падна и аз вече можех да бъда канен. За какво ембарго говориш? След напускането ти от... Задай си въпроса. От сам, BTV. Какво ти казах. Чекай сега. Говоря ти, че имаше медиен монопол в България, така, преди моето влизане в ТВ7, който беше разбит. И вече телевизиите не могат да се разбират една с друга, да не взимат един водещ на работа, ако той напусне едната телевизия. Безспорно ТВ7 да направи оттам почна кашата, привличайки с турби пари. Така се прави. Да привлечем в ТВ7. Ние преговаряхме с тебе. Ти знаеш много добре. Така. Ти в един момент дойде и ми каза, и това беше съвсем коректно, нека да го знаят и твоите продуценти. Аз
съм изкушен от идеята да работя, защото аз ти бях казал и ти бях обещал работа без цензура, но искам да остана лоялен към моята продуцентска компания Телеман. Тъй като сега трябва да спрем за рекламите. След рекламите се готви за твоето напускане от BTV, защото то е любопитен момент, който трябва да се издразнищи, защото там знаеш, че се вихрят какви ли не слухове. Всъщност, забеляза ли, че скандалите в BTV след моето напускане станаха още по-грандиозни? Не, така е. Но това е друга история. К реклами и втората част. Директно студио продължаваме с Николай Бареков. Ники, предполагам, ще признаеш, че беше принуден да напуснеш BTV на време. Да, приключим темата с цензурата. Знаеш, че аз съм в телевизия, преди факта, че обърках техния пазар, както и с твоите продуценти от Телеман, преди факта, че привлекох Карбовски. Но аз избрах да дойда пред теб, знаеки, че това е най-възможно високата неудобна трибуна. Имах покани от всички големи телевизии. Преди малко Диана Найденова е заявила, че е напуснала ТВ7, защото не можела да показва различните гледни точки, понеже, видите ли, заради Бареков не искали да идват и хората от ГЕРБ. Ето един апел, който ние трябва да направим сега с теб към всички български политици и от ГЕРБ и от БСП. Не ходете само там, където ви е удобно. Сега, примерно, ГЕРБ и Борисов тук е неудобно. Говори се, че имали 30% от нова телевизия, да идват в нова телевизия. Това е по-удобното нещо. Подметаш нещо, което подметаш. Не, ти подмета преди малко за някакви срещи. И Бойко Борисов идва само тук. Той не ходи в BTV, не ходи и в ТВ7, забранила на неговите хора. На Куштуков му казала, пиарката на ГЕРБ, за ТВ7 вече и шофьор не мога да изпрати. Бойко Борисов с 30% пример... трябва да е най-тъпия собственик на телевизия, който позволи миналия петък да поканя Емил Димитров и директно от Слънчев бряг го включваме. Така че важното е какво показва на телевизия. Това твое твърдение за тъпия собственик, първото е вярно. За второто не знам. Второто казвам, така се говори. Има информация, че съм го. Не, сега, за BTV, да ти кажа. Така, ще признаеш, че те принудиха да напуснеш. Имаше скандал. Така. С участието на трима човека. С един от тях аз останах приятел и до ден днешен. И се виждам от време на време и си говорим за телевизия предимно. Скандалът беше троен между мен, Красимир Гергов и Люба Ризова. Участник на четвърта позиция в този скандал беше тогавашният премиер Бойко Борисов. Това е истината. Повече подробности за този скандал аз няма да извадя, защото не съм от тези, които коментират на гърба на хората. Питай Борисов, питай Красимир, питай Люба, те да ти отговорят за какво е бил скандала, какво се е случило. Скандала беше такъв, че аз бях най-нисещо аз в цялата система. Не бях принуден да си тръгна. До тук се правиха интересен и ти вярвам. Не бях принуден да си тръгна, просто трябваше да си тръгна, да се запазя достоинството. Последният ми разговор с господин Борисов, последният ми разговор с него, беше на Великден. Той ми звъна сутринта в 7 часа. Предложи ми мир. Както искаш на го кой Великден говориш? На този. Сега тук? Сега тук. Великден. Преди, май беше преди изборите. Предложи ми мир. Каза, че бил чул някакъв слух, че той искал да смени и да кадрува в ТВ7, да ме махне мене, да сложи Кошлуков. Били му го разказали, станало му мъчно, искал да ми, така, да ми стисне ръката. И предложи да завършим нашата история от миналото, като унищожим Красимир Гергов, ако той спечели изборите. Това беше неговата оферта. Отговорът ми към него беше следния. Господин Борисов, вече си говорихме на господин от моя страна, единствената сделка, която аз мога да приема с теб от тук нататък и да продължим да работим под някаква форма, е да спреш да кадруваш в българските медии. Спри да се занимаваш с техните собственици, с директорите на новини, с водещите, с репортерите, с репортерките, факти. С всичко. Имаш ли факт? Ами един факт бил... Сашо, аз съм бил 7 или 8 години водещ в BTV, докато създавахме Бойко Борисов. Бил съм 3 години шеф на новини, изпълнителен директор на една от големите телевизии. Да, един факт. Аз ли не знам? Добре, бе, като знаеш, един факт да е. Аз съм до тук. До тук празни приказки. Цитирах ти разговор между мен и бившия премьер. Сделката беше да унищожим Красимир Гергов. Това било най-голямата му грешка, че той пожалял Красимир Гергов и BTV в предишния си мандат. Знаеш ли какво ми каза човек, от когото доста неща зависят в BTV? Казвам, защо изгони Ники Бареков? Той каза, в момента, когато се качи на джип и тръгна с охрана, нямаше как да остане BTV. Така, в BTV винаги нещата са зависели от няколко човека. Аз ти споменах техните имена и спирам до тук разговора. Наистина, аз ти казах доста,
имаме ли коректни отношения с само, битиви. Само, че подтекстът е, че си изпълнявал поръчки и си взимал пари в някои случаи, за да бъдеш... То така се говори за всички, даже ме нарека лицето на мафията или твои колеги, не, по-скоро политици. Сашо, ние сме уникална държава. След като политиците... Не, така ли не? Изпълнявал си поръчки, взимал ли си пари за удобни интервюта или за медии? Не съм изпълнявал поръчки, не съм взимал удобни интервюта. Напротив, ти имаше възможност да попиташ така един политик, когато аз вече не бях в BTV, дали съм взимал пари от него, дали той ми е плащал и той какво ти отговори. Помниш ли си? Отговори, че не. Така е, което... Това е човека, на който съм помагал най-много. Аз съм помагал най-много на този човек. Аз го правих от емоция, воден от желание да променя политическата система и да участвам в някаква промяна чрез него. Не мога да те разбера, човече, не мога да те разбера. Само че кажи нататък, какво стана варианта ти след което, след напускането на BTV, какво стана? Нищо. Остана, бях без работа известно време. Защо? Защо? Предсказах. Предпик каза, че ембарго имало една година, никой да не, никъде не бъде. Ембарго, никъде не бях канен една година. Падна ембаргото и ме поканих. От кого беше ембарго? Не знам. Вчера, не това, знам. Това интервю е вчера в ПИК. Само че от броя. И сега ме чакаха от броя... ПИК долу пред вратата така, на нова телевизия. Чудя, кажи ми какво ще става с Сашо Биков. В интервю за биограф. В интервю за специален биограф от 23-7 тази година. Ти казваш. Ти казваш, абе, як си, да не знам от къде. Не, аз съм много по-як в момента, тази снимка от 2 години. Чакай малко, не се разсейвай, защото за биограф казваш. BTV можех да напусна и трябваше да напусна 6 месеца по-рано, защото имах предложение от TV7, но Бойко ме помоли да остана. Така е. Е, коя е истината? И двете. Ембарко или... И двете, и двете. Разговора 6 месеца по-рано беше воден между мен и TV7. И за жалост аз допуснах една огромна грешка, че послушах, тогава аз имах този човек, за който говорим, Борисов, за приятел, послушах неговия съвет, той ми каза, това бяха думите тогава, бе, виж какво, ако взема властта, ще имам нужда от, това бяха неговите думи тогава, цитирам ги дословно, от обективни медии, които няма да изпълняват поръчки срещу мен. Ти си доказал, че можеш да водиш битки, че няма да си подадеш на натиск, по-добре остани там, за да гарантираме, че има баланс. Това бяха думите. Видеото от господаря на ефира, не мога да ти се начуде, бе. Абе, като любовница ухажваш Бойко Борисов, букет му поднася, сега го всичко най-долно за него. Това не мога да разбира. Като изоставена любовница си. Не съм казал за него. Аз обясних. Този човек беше избран с огромни надежди от българския народ. Аз съм му вярвал. Аз съм го подкрепил. Аз съм участвал в създаването му като политически продукт. Разкаявам се кажете, и съжалявам, и нито един друг човек не е излезнал на моето място и не е казал същото. Разкаявам се в името на милионите гладни българи, които останаха след неговото управление, в името на разбития политически модел, в името дори на това, че неговия провал даде възможност на БСП и ДПС да се върнат във властта и да продължат по същия начин, заради който той беше избран. Аз се разкаявам. Този човек излъга надеждите на българските граждани. Окей, секунда. Само, дай няколко секунди видео. Дай само да погледнем за малко. Добър вечер от мен, Николай Бареков. Цяла България знае, но съм дължен да кажа. Намирам се в Банкя, в дома на Бойко Борисов. Лидерът на партия ГЕРБ, човекът и партията, които спечелиха един наистина убедителен начин днешните парламентарни избори. Добър вечер,